Ако си търсите яки геймърски аксесуари, игри или книги, посетете Ozon.bg и пазарувайте с промокод Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ни. Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес отново искам да ви информирам за една уникална оферта, която е валидна за ограничено време в нета. Днес ще правим анбоксинг и ревю на два геймърски хедсета или слушалки на Logitech, които са все така любезно предоставени от нашите партньори Ozon.bg. Това са съвсем нови модели, които излезаха на пазара буквално миналия месец, така че нямам търпение да се захващам за работа и да ги отворим. Знаете, че наскоро правихме анбоксинг на бюджетна версия на слушалки на Trust, които са също така добри, но ако искате да вземете нещо наистина супер качествено като тези двата хедсета на Logitech, може да го направите само сега, за определено време, на супер яката мега ниска цена. Както вече споменах, днес ще разгледаме Logitech G233 и Logitech G433, които са усъвършенствани продължение на предишни модели на фирмата и буквално бяха пуснати на пазара преди броени дни. Ако искате да сте първите сред тренда и да усетите невероятния звук и качество на тези слушалки, може да го направите само сега с 20% отстъпка от нормалната цена. Гордо мога да спомена, че няма толкова ефтина цена в българското интернет пространство за тези два модела в момента. За финансовата част и условията за закупуване ще откриете малко по-нататък в този клип, а сега нямам търпение наистина се захващам и да ги разопаковам, да видим какво има в кутиите заедно с вас. И така, ето ни вече с двете кутии. Първо внимание ще обърнем на по-малкия брат G233. Сега, нека да хвърлим много бързо око на самата кутия, знаете, това е част от целия експириенс. Така, виждаме самите слушалки с яркия им син цвят. Това е Prodigy серията, става за PC, PlayStation 4, Switch, Xbox One и за мобилни устройства. Тук отгоре виждаме Wired Gaming Headset, това казва, че са с кабел. Логото на Logitech отдолу, така отстрани имаме G233 Prodigy. Тук някакви спецификации, да, точно техническите, малко приближавам техническите данни. Отдолу също някакви други такива рутинни работи, които не интересуват ние. Всъщност отзад забравихме да видим този азиатец, който има рекламното лице в момента, Play More. Така, Here Your Games, Pro G, with a comfortable soft touch finish и различни други неща. Тук са най-готините работи, които тези слушалки притежават. Сега, благодарение на ножката, тук ще режем тези пластмаси, които, само да не срежа и кутията, ще трябва да ги връщам. Така, трябва да съм внимателен, когато режа, да не взема да нарана самата кутия. Добре, те са доста упорити. Може ми да не е нещо затъпял случайно. Не. Ето, най-накрая всичко е готово. Така, тук разтресахме нещата. Добре. Само още едно ни остана от ето тази страна. И то е готово. Сега, знаете, винаги отварянето на нова техника, това е най-якото чувство, когато сте си купили нещо, което наистина искате. Така, сега да видим тук, отваряме хубаво плътно и трябва да издърпаме, да видим сега вау ефекта ще дойде ли при нас. И дърпаме доста плътно опакована, така тази кутия трябва да разкарвам, защото нямаме място. Ето ги гейминг слушалките, сега махам тази пластмаса отгоре и директно ги взимам в ръце, за да усета първите впечатления. Така, сега първото нещо, което трябва да ви кажа веднага е, че са изключително леки. Това е винаги предимство за един хедсет слушалки. Така, махам тази кутия, че ми пречи тук. Сега, могат да се въртат много лесно на едната страна, така че да си ги оставяте без да ви обезпокояват на врата. Материята, пластмасата тук е леко грапава, докато тук е така хубаво полирана, почти като гума. Наистина много интересна е. Пластмасови са разтегателните ленти тук, които позволяват да си нагласите височината на самите слушалки. Това, тези earpodите, както се казва гнездата на български, са с фабрик, т.е. те са платняни, не са кожени, не са велурини, отдолу са и говорителите. Така, виждате самия размер, доста са големи. Цвета е също много готин, тюркоазен усин, така светло усин, отгоре паства с удобната арка, където ви се слагат самите слушалки. Наистина доста леки са, очудващо леки.
Сега, тук имаме два порта. Единият е за микрофона, предполагам, а другия за свързване с компютър, но наистина доста минималистично, много хубаво изчистен дизайн. Виждаме само синьото лого, което пасва с AirPod-ите и другите. Така, наистина страхотно. Оставям ги за сега ето така на страна, да видите как хубаво се огъват, съвсем лесно е, и да видим какво още ни очаква в кутията. Така, тук нямаме нищо. Сега, Logitech винаги пакетират нещата си изключително добре и виждате тук една специален компартмент, така специално отделение има за кабели и други неща. Сега започваме с книжките. Logitech, това е някакъв setup гайд, който никой никога не чете, т.е. две отрицания. Абе, никой не ги чете тези неща. Тук имаме някакви предупреждения за сейфти, също ги махам. И така, продължаваме с кабелите. Първият, който грабнах, директно го отварям. Оп, тук има тиксо. Добре, така или иначе скъса го. Няма какво да справим. Малко ще шуми на микрофона, но да видим какво имаме тук. О, две неща. Три неща, всъщност. Така, започвам. Така леко настрани, да може всичко да е пригледно. Започвам с микрофона. Той е огъваем. Виждате го тук. Това е самия микрофон. И се включва в слушалките ето така. И може да си го нагласите както искате. Фактически става такъв тип геймърски хедсет, където може да си говорите. Така, второто, което изпадна, това е донгъл. Това е за микрофона и за самите слушалки, ако искате да ги вкарате директно в саунд картата. Ето и него, оставям го ето тук, махам микрофона, пригледно всичко. Така, третото е, това е управлението ви за компютър, предполагам. Има на него мют на самия микрофон и за увеличаване и намаляне на звука, това ще говорим малко по-късно. Тук може да се нагласите и другия кабел, който ще влезне. Така, да, това е максимално упростено е казано, тук не знам дали сте видели на камерата. Има една слушалчица, това отива в слушалките, а това отива примерно в мобилното устройство. Така, до тук стигнахме, два кабела имаме, това всъщност е за компютъра кабел, като гледам, защото има мют на микрофона и нагласене на звука. Така че продължаваме с последния кабел, няма нищо повече в кутията. Да видим какво ще открием тук. Мисля, че това е кабел за мобилни устройства, по-лесен. Да, много кабели по принцип. Аз съм свикнал слушалките да идват с един кабел. Така, тук виждаме един друг тип. Този е гумен, докато този е платнян. Така, интересно. Да, ето го, това е микрофон, предполагам. Да, има микрофонче. И за натискане, примерно за вдигане и затваряне на телефона. Това определено е мобилния кабел, който може да си включите слушалките ето така. Всъщност това трябва да е тук близо до слушалките. И вече другото отива в мобилното ви устройство. Много лесно, много добре направено, защото още първото нещо, което ми идва на ум е, че този кабел може да го оставите включен към компютъра си, докато този може да си го носите навсякъде и слушалките стават двойни и за слушане на музика така по път и за гейминг. Така, сега всички тези неща са прекрасни и ги оставяме тук, къде ще ги разгледаме малко по-късно в самото ревю. Затова ги слагам в кутийката и ги премествам, защото идва време на разопаковането на следващия, на големия брат, както се казва, гейминг хедсета G433 на Logitech. Така, сега винаги е трудно с тези опаковки, затова малко отивам отстрани. Това е най-яката част, махането на самите найлончета и така нататък. Веднага бързам и директно отстранявам. Така, виждаме кутията, която е наистина много добре направена с релефни букви. Матирана е цялата, само тук е леко лъскаво. Сега малко разклатих камерата, да много да фокусира. Двойна кутия определено. Тук няма да мога да го изкарам без да разкъсам. Ето е тази част. Така, нека да разгледаме G433 отново. PC, PlayStation, Switch, Xbox One, Mobile, Logitech, отдолу спецификации, от дясната страна логото. Тук имаме технически данни и отзад отново този път не е азиатец, а европеец. Така, виждаме няколко интересни символа тук, едно от които е DTS Headphone X.
Pro G, което е стандарта за звука, което ще е супер яко, между другото, нямам търпение да ги сложа. И отгоре, сега чакайте, че е прекалено голяма кутията, 7,1 Wired Surround Gaming, т.е. това е surround слушалки. Затова сега отварям тук. Добре. Махнахме го, сега ще може да избутам, да. Не става. Така, най-накрая успях да измъкна така покриващия пласт, махам го настрани, ножа вече няма да ми трябва, всичко така настрани и да видим как се отваря. Виждате голямото лого на Logitech и сега е момента на истината. Ето ги слушалките, пакетирани са по същия начин. Тук имаме скрито послание, едва забележимо Keep Playing пише тук, не знам дали може да го различите, наистина едва доловимо. Махам горния пакет, както също и другите, и естествено най-важното нещо, отново за първи път в ръцете си държа Logitech G433 и мога да кажа, че отново са доста леки, някъде четах, че са около 250 грама. Различното тук е материята, която Logitech са избрали, тя е изцяло плат за earpodите или по-скоро за, как се казва, за гнездата на самите слушалки. Изцяло е плътняна отвънка и отвътре, изглежда доста интересно. Така, дизайна е изключително изчистен. Първото впечатление, което ни прави, отново имаме пластмасови разтегачки и те са фактически завъртат се на една страна и могат да се остават ето така, за да не пречат, когато са ви на врата. Тук отново виждаме големите гнезда, които са така, не знам, поне на мен ми се струва доста по-големи от нормалните, които сме виждали и предишните слушалки на Trust. Така, материята отгоре пластмаса, хубаво, интересно, отдолу имаме пак същите джакове, по същия начин, джакове. Така, тук навсякъде, мисля, че тези ми се видя, че се махат, сега ще проверим нататък. За сега оставям слушалките на страна, така, ето. Тези пластмасове оставям ги ето тук. Да видим какво има в самата кутия. Така, отново имаме специален компартмент тук за, виждате, в една отделена кутийка. Има нещо и отдолу. Знаете, че аз разглобявам всичко. Изненада! Има специално кълъвче за слушалките, което е много яко. С зип, ето така. Слагате си ги вътре и може да си ги носите на екскурзии, примерно на плажа, да не се така, да няма пясък по тях. Много готино. Оставям го тук само да проверя дали и другите. Не, за съжаление другите нямат такава кълъвка. Много готино, страшно добър тач от Logitech. Оставям го тук да се вижда. Сега, тъй като кутията нямаме нищо вече, наистина махаме настрани и пристъпваме тук да видим колко кабели имаме. Отново всичките регулации и installation гайдове, които предполагам, че вечер сядате, пускате си светлина и започвате да си четете. Ето така. Да, със сигурност. Първият кабел, който напипах, хайде да видим какво има в него. Сега. Тук са пак много неща. Ще трябва да разчиствам, за да ви показвам. Така. Това е USB донгъла, който предполагам е за Surround Sound. Точно мисля, че ето тук идват слушалките, това отива в компютъра и така вече ще имате, виждате, самия символ с слушалки с микрофон. Интересно решение, защото това по принцип са с 3,5 мм жак. Ако искате Surround е през USB-то или ако картата ви поддържа с 1000 други жакове. Така, микрофон е горе-долу същия, даже ако да не е абсолютно същия. Оставям го тук. Сега да видим следващото. Малко шуми, знам, неприятно е. Така, тук имаме един плътнен кабел. Това отново е за компютър. Още един. Втори донгъл. Това е по същия начин микрофон и звук към слушалките с една част отгоре, ако искате да ги включите директно в саунд картата си по този начин. Оставям го и него тук. Сега, тук абсолютно същия с клип, може да се закача на вашата блуза, настройвате звука и копче за мют на микрофона, което е
така доста силно трябва да се натисне. Плътнения кабел винаги е плюс, защото той по-трудно се заплита. Затова оставям го и това тук. Кутията имаме още нещо изненада. Ще видим след малко какво е то. Това предполагам е отново отваряме кабела за мобилните устройства. Доста хубав мек и гумен кабел за мобилни устройства. Сега преминаваме към последните неща, които виждам в кутията, и това са втори подове, които са по-различна материя. Сега от пликчето няма как да забележим това, затова отварям директно и виждам, определено материята е по-различна, както и цвета, което е малко странно, защото като се сложат, вижте, ще има разлика с другото черно. Интересно, отново интересно решение от Logitech. Два пада, които се сменят, които не знам как се сменят, всъщност трябва после да разуча, да не ги скъсам, но едните са така леко велурени и меки, а другите са изцяло от плат, така един интересен плътен твърд плат, другото не знам, сигурно и двете си имат своите предимства, трябва да ги тествам, за да ви кажа, но това ще го направим в секцията с ревюто. И така, оставам слушалките на страна, тук тези пликчета и кабели и всичко също на страна, и това е горе-долу комплекта, който ще получите с вашия Logitech G433, два кабела с два донгъла и микрофон с Replaceable Pads, както се казва. Така, скъпи приятели, време е вече да преминем към самото ревю. След като отворихме кутиите, е време да поговорим малко по-задълбочено за двата нови модела на Logitech. Започваме с малкия брат G233. Дали в края на ревюто ще спечелят титлата най-добри бюджетни гейминг слушалки, нека разберем заедно. По традиция искам да кажа няколко думи за дизайна. Комбинацията между изкрящо синьо, клонящо към тюркоазено, с черно е направо брутално яко. Това си е направо изкуство в света на слушалките. Теглото, дизайна и материала, от който са направени, е изключително добро. Матираната висококачествена пластмаса придава един футуристичен вид на хедсета, а материята на самите слушалки е мека и изключително удобна. Те могат да се завъртат леко и настройването на височината става също толкова лесно. Пишете долу в коментарите вашето мнение за дизайна на хедсета. Както видяхме в анбоксинга, имаме микрофон, който може да се маха и слага по всяко време чрез 3,5 мм жак. Той се огъва лесно и може да го нагласите според вашите изисквания. Видяхме и още няколко кабела, един от които е за директна връзка между слушалките и, да кажем, някое мобилно устройство. Другия е подобен, но с дистанционно, от което може да мютнете микрофона или да контролирате силата на звука. Третия кабел е свързващ микрофона и слушалките към саундкартата на вашия компютър. Да ви кажа честно, това е доста удобно, защото слушалките могат лесно да се откачат и да се закачат към кабелите. Може да оставите единия вързан към компютъра ви, а другия да използвате за мобилните си устройства. Всичко става много лесно. Като ги сложа, едва се чувам, защото имат страхотен noise cancelling и са доста плътни. Като казах noise, е време да тествам и качеството на звука. Слагам слушалките, пускам някоя 32 битова музичка и започвам да усилвам. Да, доста добре се държат, наистина качеството на саунда е страхотно. Тествах ги с игри, музика и филми и ако трябва да съм честен, най-ме изкефи как се справят с музиката. За филмите и игрите не ми достигна малко дълбочина и добре изразен сараунд. Като заключение искам да кажа, че ако сте фен на марката и искате наистина качествен звук с модерна визия на страхотна цена, това е правилният избор, няма как да объркате просто. Сега да продължим с по-големия брат G433, където от Logitech ни впечатляват от всеки един ъгъл. Иновативното при тези слушалки е, че гнездата са изцяло покрити от плат. Те идват в няколко цвята – черен, син, червен и Blue Camel, както го наричат от марката. Моето мнение е, че покриващия плат е един добър начин да се отървете от пластмасата и предават едно много приятно и уютно усещане. Дизайна е минималистичен и виждаме само логото отстрани. Знаем, че качеството е комбинация от неща като как ги усещате в ръцете си, звуците, които издават при огъване и начина, по който се разгъват. Голямото предимство тук е тежестта на хедсета, който е изключително лек, само 259 грама.
При Logitech G433 наистина може да се насладим на едно много добро изпълнение от към дизайн и качество. Сега, много от вас ще си кажат, не е ли по-добре кожа или велур за самите гнезда? Няма ли да развали звука този материал? Истината е, че аз не забелязах влошаване на качеството на звука. Единственото нещо, което усетих, е, че при разместването на ушите се чува един звук като пясък на хартия, малко заради материал, което може да се счита за леко дразнещо. Големия плюс на тази материя обаче е, че тя диша и няма да има никакво спарване. Както споменах вече в анбоксинга, G433 са 7.1 Surround слушалки, които трябва да вържете чрез специалния донгъл за целта. Той е много опростен, само Plug and Play USB. Може много лесно да се настройва и управлява от софтуера, с който слушалките са снабдени. Тук отново имаме два кабела, като единият е за мобилни устройства и е с микрофон, а другият може да го оставите вързан към компютъра. Той си има копче за мютване на микрофона и за контролиране на силата на звука. Има и сплитър за микрофона и слушалките, ако искате да ги включите директно към саунд картата, както като предходния модел. Личното ми мнение е, че тази свързаност и лекота, с която може да разкачвате хедсета и да го носите навсякъде с вас, е адски готино. Дойде време да поговорим малко и за качеството на звука. Усеща се чист, детайлен и доста силен сигнал. Не е прекалено груб, нито е нискочестотен. Баса кара гнездата да вибрират леко, което придава още по-силно усещане за качеството на звука. Говорителите са 40 мм, а честотата от тях е от 20 Hz до 20 kHz. Микрофона, както вече се досещате, е Unidirectional. Споменах, че те са 7.1 Surround слушалки и това автоматично означава, че за филми са просто перфектни. Но за гейминг са още по-добри. Тези, които гледат сериите ни, знаят, че аз ги тествам с Elder Scrolls и трябва да ви кажа, че съм направо впечатлен. Когато включите сараунда от софтуера, звука става някакси по-отдалечен, което е нещо изключително готино. Може да си донастроите профилите на самия звук, като има няколко вградени и пренастроени такива. Като цяло, моето мнение за Logitech G433 е, че от марката наистина са създали един перфектен продукт. Като се започне от кутията, минем през всички аксесуари и накрая стигнем до слушалките, всичко е на едно върховно ниво. Сега дойде време да поговорим малко и за финансовата част на нещата. Нормално слушалките Logitech G233 ще ви струват 179 лева, а G433 249. Но само сега, чрез промокода CLASHERS20 може да ги закупите съответно на 143.20 и 199.20. Това са цели 20% отстъпка от нормалната цена и ви гарантирам, че е най-ниската цена в българското интернет пространство в момента. Искам да ви предупредя също така, че бройките са ограничени, затова не се мотайте. Ако ви е харесало ревюто, не забравяйте да ударите по един лайк, а ако за първи път попадате на канала ни и искате още такива готини анбоксинги, абонирайте се. Аз съм Слави и продължавам да ви информирам за такива яки оферти. Чао за сега и до нови срещи!